Здравейте хора, днес пак ще играем Ranked Reload. Ще дигаме този път Unreal. В миналото видео бяхме Elite, вече двамата сме чемпион. Сега ще даваме Ready. Много. И сега ще даваме Ready. Много е добре. И сега ще даваме Ready. Ready ще даваме, хора. Вярвате ли не? Никой не вярва. Какви готини мотори има. Аз имам два имота. Деца са купени. Защото не си купуваме мотори. Що не си купуваш мотори? Защото съм бавен. Защото нямаш виза. Нямам в бъкс. Нямам в бъкс, ще ме гифла. Ето да аз познах. Какво си пуснал? Я виж какви мотори си направи. Много бавно. Като тебе. Някакъв Among Us ми е писал. Тук има Unreal. Къде знаеш? Не виж го. Не знаеш, просто знаеш, че съм Unreal. Някак си. Не, обично вселената има два Unreal. Ела, виж. Тука, ето ги два. И с айсбрейка. Аз съм ради. Аз да бях чемпион с Елина и тука. Това гок топ. Искай сблъскам колкото монстра. Overwatch. Айде. Ай. Аз качвам на Overwatch. Не скачаш? На Overwatch. На Мун Мади. Няма такова нещо на картата. Монолог ми вкатва с. Дани, обърни се, виж. Дани, виж ма. Той вече има месенджер, второто ми най-любимо, което не го ползвам. Вече има и най-тъпата помпа на света. Добре, идва и човек. Аз имам спаска. Спас. Това добре или зле? Я ми го дай. Да. Я ми го дай. Не този. Я ми го дай. Няма. Таз помпа, която има. Автоматизирана. Много гръмна помпа. Какво направи? То скочи! Защо ти то скочи? Хора, не сме загряли. Не скариш. Хора, знам, че сме много слаби. Мега зле съм, знам. Брат. Толкова съм зле, че най-вероятно ако играе баба ми ще е по-добре. Не, нали ние двамата дигнахме чемпионе. Криво-ляво, някак се. Да, криво-ляво го дигнахме, ама пак добри сме. Unreal прескрих макарон най-вероятно, ама... Не, Unreal ще го дигнем, ама не сега. Абе, до неделята. Съвсем минутна. Не съм се минутнал. Бързо. Това не е Sniper Hero, вземи ти късо от райфъл.
Еха. Ти не го ли видяла? Видях. Мичке. Откъде знай? А? Той сега нарочно го дропна. Бе, народ, къде си, бе? Това съм. Не си чисто така. Ема ми е нарил. Има два с F6. Ма не е оригинално. Ако беше оригиналната левка ми. Там няма, това е някой Питер Бот Буга или някой такъв. Байтка искаш. Добре, народ, дай ми квиз. Някакви вече се бият. Фак. Аз още не съм с... Кочо те вече се бият. Искаш ли след тази игра да завъртя колелото на късмета и да имам два граплера, ето че ви, и да видим ти дали са били само с аутрайфа или SMG-та, или аз само с помпи и снайпери. Да. По-хубаво да видиш, млади. Ще ми завъртиш колелото на газа. Само като стане манрио, за да може поне да се рангдауна. Да. И че то като станеш Unreal, не можеш ли да падаш надолу? Не можеш. Не можеш? Ала не можеш, бе? Брат Никола, аз ще опасно ще дам парите и да ги сложа срок. Нямам бомба. Хора, тук сме. Има един граплер за тема. То аз имам два граплера и 4 такива. Два граплера, ли? Откъде да мерите два граплера? Нали, аз единия ти го дадох. Но съм просто. Зоната малко напритиска. Какво там? Къде ма им пусваше? Паднах от високо. Аз съм просто, не мога даже тук да се кача. Не съм бивче. Аз ще към зоната. Синьо SMG. Комбат SMG. Аз имам комбат от ултрайфъл. Я ми дай и тук. Добре. Ти ми дай такова. И така. Дек, сколько го имаш, бе? Охо, комбат, какво прави? И къде почна да бегам, батя? Ти пък от кога почна да контролираш комбата? От много време. Аз така да са хилна. Или поне бягаме като цигани пак. Кое да запазя? Медкит или тактикал шотган? Медкит. Не знам, питам. Имаш помп, медкит, така да е, това стане тук. Аз пък не тук. Там са бият цигани, що? Ала брат! Взимай материали, ако искаш. Какво? Защо
Брат, копче ми пак забе, много съм бавен. Лама. Лама. Форми. Брат. Кой е, бро? Ако има... Този ми изкара ангел, ти махай се тут, че спами. Аз знам, че спам. Ма аз мога. Той други не може прави. Ай, това. Може би ще да умраш. Това е чудо. Бейте ма още, бейте ма! Спамете като денкателки. Умари кучета. Спами. Човек, аз почти не стажи, още не съм лоднал, ти вече се Остави ми комбата. Комбата с ултра, какво е помпа вече имам? Аре, на дропа. Отивай. Окей. Да, тук да слезнеш и едно оръжие няма. Да, бе. Анрил е там, майко. Анрил е на дропа. Аз какво правя? Нямам... Не, Анрил е там. Аз нямам никакви оръжия. Анрил идва към тебе. Идва. Ей, тук падна някъде. Идва, бе. Де я знам, може да се е качил пак. Нема плаш. Ти защо сега си махнал в кръпа? Паднах високо. Окей, добре си. Не може бе, нарила ли в момента, че имаме какво правим? Да. Анрил разкочи, аз махна Да, директно. снайпвайте ма, да. Аз съм при Анрила, да. Много умно. То Анрила, брат, сляп, аз го кракнах, той още бяга. Чек. Надалеч обаче аз се отрахвам много зле. Не знам, може да е слапа Анрил, той има такива. Ела. Да скупим тук бигчета. Ей, това не е бигчета. Бабата някой ги изкупил. Да бе, Анрила, нали беше тук, бе? Не знам, а той не скупи, той просто избяга. Той си купи... Гледай. Аз купам, почти го нокнах във въздуха, ама... Малко се грам. Дай ме на мен. Той не беше във въздуха, бе. Не бе, Анрил беше, аз го видях много добре. Той беше на земята. Може ли патрони за комбата с ултрайфъл? Нямам, ясно се. Не, бе. Той бах ти барня за Анрил, бе. Ето ги двата Той ги- Анрила. 24? Оп! 17. Иди да се снайпва. Иди да се качва. Там. 17. О, Кракнет! Скачам. На доста малко е. аз ще го бомбардирам, защото няма помпа. Прям бомбардира крокодил. Ти стоиш слабия Анрил си, бе, брат. Нали? Ого! Той е по-слабия от чампион. Какво беше махнал? Си на комбат. Окей. Врика, колко няма патрона? помпа. Може ли патрони за комбата с култ? Търся. Ай, беге. Дани, зона. На мен не скачат. Аура. Браба ти, бе. Браба ти, какво каза? Аура е на лайт в зоната. Тя аурата мене ма спамиш. Не бе, аз срещнах друга аура. Не бе, това също е. Също име.
Fighting Tigers. Убили аурата. Не убих. Тя остана в зона. Бога помощ. На мене помощ. Още сме, Време това са време. уния старите, които ме биха! Няма брат! Още веднъж! Убях ли ма? Левком! Гледай, ние ме още убяш. не мъм вземем. То чия уния брат? Да. Уния, които ме убиха в начало. Бре, сега взема някакъв спас, брат, че ги бия. Тук ли бяха? Да, там са. Тъй, че са махал там. Още един. Дайте ми някакъв спас и ще ги оправя. Да, ще умра. Бай. Баба. Гъгълъпа. Охо, хората в въздуха. Не знам, бе. Аз нямам патрони, аз единственото, което имаме някакъв грам на асулт райфъл и нямам патрони за него почти. И до мене се файтват. Пази се малко. Нокнат? Не, аз съм дет. На мен ми скоча... Трима ми скочиха. Трима. Не мога да бъде. Не! Да, брат. Аз мислям. Аз само три мога. Това е Лара Крофт. О, Лара Крофт. Браво. Дай това е чо. Е чо? Не грапля, ако иска. Да. Да, ще отида да го взема. Можеш да бегаш на някъде. Еврото. Сега стои в зоната някъде и сега паза. Има един при тебе! Там дето и надолу да слизаш. Да, видях го. Да се чули от него стрелят. Вътре в къщичката има един. Не, в къщичката. Ей, не фаза зоната. Поне провери, поне ми са видяли някой в къщичката. Отдолу, точно под теб. Няма никой. Защото мислиш, че он е влезе в къщичката. Он е намерил. О, не. Кой те би? Някакъв със снайпер. Тихо. Не знам, той ме не ме убил. Сказки не ще. Ако искаш, взимай. Как не го видяла, бати? Чакай, откъде ме снайпнаха? Да. Отдолу. Още там снайпер. 2% на скайрели. Оп. Ой, диоп. Натиснал. Не, брат, на играта и се свиди да ми даде един спас. Мене това изпази дете тя отрепаха, тя ме отрепа. И тя ме отрепа, защото отзаде ме напъха и тя беше отпреде. То сгърна през стената и тръгна да гърми някакъв. Фък. Ама виж ги тия какви са късметливе, какви хубави оръжия имат.
Ма на Аз имах мене, един килев асул трайфъл. ма на мене едно такова няма ми дадат. Пак свършихме напред. Ако не дадат коли пушки, правим Виктор. Ако ми дадат спас и снайпер. Както миналия път да направихме Виктор. Да, миналия път, когато направихме Виктор. То много гадно, че не го снимахме, ама... Да. Трябва да играем по-предпазливо. Аз обичам да играя дабъл кибате. Ти ме разбираш. Нали, аз обичам така, ама ще трябва малко по-предпазливо да играем. Аз обичам да играя рисковано. Вече снимаме... Аз искам да обичам... Вече снимаме 20 минути. Брат, дали да пусна лайв? Къде бе? В ютуба. Ако искаш. Да, скачам тук. Младенца там маслацата, не иди. Напросто махай се от тук, ако умра, брат. Махай се... Legendary chest! Legendary! Махайте се от тук! Мале, тук се отлуди. Мен ще му отложат тук. Дай! Не, брат! Епик комбата са отрейфъл! Ето защо ти казах да се махаш. Аз се махна. Знаеш къде да имам? Са пак доста паса. Баба! Дайте ми един снайпер и един спас. Гого, докато не направим Виктори, няма да свърши видеото. Знаеш какъв един ще да свършим? Да накара да свършим. До мен е хора. Шуревич, които не ми край. Не. Добре, след този матч ще цъка и лайк. Добре, след този матч цъкам лайк. Ти абонирал ли са? Аз съм на Paradise, какво? А ти абонирал ли са? Какво е това? Кое? Люав комбата комбат трек, комбат. Люав комбат. Махай сотка. Петри. Бум. Много класно. Сам няма, че там има хора. Зато и махме. Не, че има. Какво се чува само? Окей. What the fuck? Материал, аз тям материал. Ясно. Имам 40 материала. Това даже дърво ще ми помогне тук. Дай се. Окей. Това мен не трябва, аз не обичам с него да играем. Охо! Аз съм Луав. Не знам, просто това ви взем за мен. Ела. Това дай не да се макснеш. За момента. Това е графлер. Аз се сбягах на някъде. Айде бе! За и това говоря бе, за и това бе! За кое бе? Какво е дръпна? Снайпер! Окей. Ето. Това е добре. Окей, видях.
За това говоря. Имам 2 медкида. И хубавото е намерил го на земята. Кое? Снайпера. О, what the fuck? И то син на земята. Я? Да. Ужас. Е пак. Legendary все пак. Ба, Legendary. На толкова слабо. И аз имам снайпера. Яков. Като аз съм от... Скрътин грайфъл гърмя хедшот от въздуха. Той нещо като аз. Пак аз само да Ами видя е нещо подобно. Само да видя някакъв и го снайпвам. Какво е това? Не. Чек, аз не съм просто или някакъв път изобщо не знам хората. Ко? Аз не съм просто или някой път наистина не виждам хората как се застои. От дупката там, дето черното го мажда. Чай събера менюта. Аз съм и тук на прат. Добре, ти имаш ли граплер? Може ли да взема новия? Охо, искам го. Взмай. Тук няма граплер. Я ще вземеш ли 300 меткита? Аз имам 3. Добре. Защото аз искам SMG-то. Окей. О, брат, да беше Epic Pass. Помниш ли? Legendary Pass Epic Sniper. Да, ти беше... Ама гасе. Не, то мислиш... Legendary беше? Да, Legendary Pass беше. Там ли учам? Не. Тук има нещо. Граплер за мен. Той е 0. На 0. Някой Да, го те. е използвал. Ала. Ами давай. Ко? Чисто си ти сякаш да минеш. Бра! Много господин. Вече, адес. Ама брат, трябва ми един пъмп. Не искам тактика. Какво ти трябва? Пъмп. Някой има ли при тебе? Мързи ма да го чупя с кирката, че не го чупя с оръжие. Да, правят боксфайс. Правят да снайпнеш Брат, някой. за пъмп говоря, то пъмп не се пада. Някой от зетъра да му гърми май. Правят да снайпнеш някой. Ай, къде са? Покажи ми един. Нокна ли го? Да, махна го. Ето го. Дай тук, аз ще го взема. Аз 300 му набили в главата. Аз също въобще не го видях. Още един. Ела на практика. Там човек. Там човек. Где се чува? Чакай, аз нокнах още един със снайпера. Ела. Чакай, аз трябва за редове. Разареждам. Ще ме снайпват. Един ли? Да. Ай, тогава че. То не е съотборника, ти му уби съотборника. Той се файфа, той изчезва, Чакай. Той се файфа. Дай да се покажат, покажи се Капломан. То с Капломан се показа и го сетвам. Виждам още един. Как му мина. Я дай патрон за снайпер. Чакай. Чакай, бе, не трябваш да го ме караш да бяга. Ай патрон за снайпер. Как му мина? Тебе някой те гърми обаче. Да, виждам. Да, знам, че. Лесно.
Тихо, там да се бият. Въздуха! 38. Кой ми също стапнаха ме отзаде? Видях не отзаде, аз видях откъде. Аз видях откъде снайпът. Окей, там. Хубаво, че се забавих метките. Нали? Чакай, тихо, не дай стреля никой. Не стреляй никой. Добре, какво ми ще прави? Някой идва? Готов ли си за бой? Да. Отвъд! Не мога! Да. Не давай! Дигай ме! Добре, браво. Аз махте 110, а той се скри някъде. Да, сега. Ако разбираш какво им прави, знам, че съм слаб, но сега. Не съм от най-слабия. Тихо. Отзаде! Вътре! Кракнате! Ай, стига, бе. Ти ма спамято, е! Ами, брат, аз го бях мъкнал пуска на 10. Знам, аз на единия го кракнах и него. Вот на скорее джеб. Пускай лайф. Само 2%. Ние за 2% 3 седмици няма да им дигнем Unreal. Пускай лайф. Ей, вярно. Ако не иска да изиграем 10 игри. Да. Така, хора, ние ще приключваме. За днеска. Някой друг ден пак ще снимам. Айде, чао!